Здравейте, продължаваме с кратките ревюта. Това са Радо, представи си ти е. Аз съм Асен. Така, сега ще разгледаме техните мотори. Между другото, Радко си купи ето това нещо. Казва се Триумф. Другото е BMW GS. Сега ще слушаме и за двете, а може да ги сравнявате. Ради, ти преди караше CBF. Или там CBF, изключително асфалтов мотор. Я много сега разкажи. приятен турист. Този мотор е с по-малка кубатура, доста по-малка мощност има, поне като усещане, въпреки че на хартия и двата са около 90 конски сили. Доста по-висок център на тежестта, много добро окачване, което обаче е изключително капризно и изисква непрекъсната настройка. Така, сега да уточним модела, говорим за Триумф, Тайнгър. Я му изреди на там година всичко, да. С VP окачването. Да, White Power-ското, то трябва да е хубавото. Да, хубаво е окачването, но е много голяма разлика има в поведението с настроено и ненастроено окачване. Качваш човек, задължително трябва да го Който умее да го настроя, то винаги е желателно. Да. Така, я сега ти разкажи за твое. Доста приятна машинка. А какво си карал преди? Да видим Преди какво си това карал и какво си искал да си вземеш? Да? Бандит 1250. Страшно доволен бях от него. Много ми се искаше нещо да може да излиза извън пътя. Това е причината. Така, модела точно кой е? Я ни опиши. F850 GS. Година? 2018. Добре. Доста глезотейки има по него. Има си шифтърче, активно задно окачване, налягане с гумите, датчици. Таблет има, да. Тамагочи. Темпомат, всичко. Добре. Иначе... Доволен ли си? Кажи ми доброто и лошото. Ние си говорим тук откровено. Ами двуцилиндров, повече вибрации, не е много мощност, поне по моите стандарти. Иначе за класа си мисля, че е добра машинка. Така, доволен си. По-скоро да. По-скоро да. Ти? За твое? Точно стана дума за вибрациите, това беше една от основните причини да избереш един цилиндър бонус. Заради този бонус. Заради проблема с ръката, Африката, например, ми напрягаше ръката. Неговия е малко по-добре спрямо Африката, като вибрации, но пак се усеща. Докато Триумфа вече няма вибрации и затова и се разбрахме с него. И за момента казваш, за момента, изпълнява това, за което... Поне до края на този сезон ще се търпиме. Следват малко по-рошеви гуми, защото тези са чисто асфалтови. Да видим как ще се справи. Дали мога да го калям малко повече от това. Той е доста окален, което е добър показател. Между другото, въпреки Денфера, който го има оригинално на BMW-то ли? е доста палово корнило. Че му е долу, а затова се звере долу. То няма да се види нищо, но както и да е. Ами добре, благодаря ви за отчета и приятно изкарване днес.